BMW 530 бензин с газ. Много здрав и поддържан автомобил. Има външни забележки. То се вижда. Зимни чанти с хубави зимни гуми. Има и комплект летни чанти с летни гуми. Ще кача и снимка на летния комплект. Зимни джанти с зимни гуми. Така. Салона не е много запазен на тази седалка, на другите е здраво, на всичко навсякъде. Има си газ. Светът грешка за накладките, за смяна на накладките. Подрив на седалката, навигацийки.